Семейство Къмпорови от София са хора с възможности. Бащата Светлин Камбуров има процъфтяващ бизнес с верига сладкарници, а съпругата му Зарина е училищен директор. Дъщеря им Климентина, повлияна от най-добрата си приятелка Илияна, се облича и държи твърде предизвикателно за своята възраст. Човек, не може да дърта крант и тя не знае какви ги върши. Тина и няма да оставим нещата така. Измислихме много готин план. Ще кажем на майка и гадната учителка ще си получи това, което си е заслужила. Какво става? Тая Дойчинова този път прекали. Какво значи прекали? Какво правите тук? Говориме си с Илияна, тя ни прекъсва. Говорите си, в час си говорите. Отиваме на дъската, дава ми най-трудната задача. Така. След което слушай какво става. Какво става? Унижаваме пред целия клас, дърпа ми блузата и ми удари шамар. Караме да се еба и ми казва вари при майка си курвата. Вярно ли е това? Разбира се, че е вярно. Целият клас може да ви го каже. Не е вярно, мамо. Ти бяха там и ме подбиваха. Какво е това на бузата ти, бе? Михо ядох. Не те лъжа. Още е червена. Ма тя ти направо ти е запалила бузата. Какво е това нещо? Ами не знам. Какъв начин? Какво значи да не съм ме предизвикала? Какво ми да направя? Тя не може да ме удря. Клем, искам да ти се извина. Просто си изпуснах нервите. Край вече. Не ме интересува какво сте изпуснали. Моля, замълчи. Искам да чуя. Колежка, какво се е случило? Какво става тук? Ами, Какво ми говори? значи тя не стига, че не се държи нормално. Какво значи не се държа нормално? Как ще ми говорите искам вие да така? да запазиш спокойствие. Не мога. Искам да чуя. Колежки, какво се случва? Значи държи се безобразно. Какво значи безобразно?